Здравейте, аз съм Жорката и днес ще поговорим за афрокубинското клаве. Когато говорим за клаве, винаги говорим или да свириш на инструмента клаве, или за концепцията музикална в афрокубинската музика, да свириш в клаве. Клавето представляват две пръчици, които виждате, направени от твърдо дърво, като едната има резонаторна камерка, а другата няма. Правилната позиция се държи клавето е, ръката хваща тази част на клавето, като има достатъчно място да си мушна пръста, за да може звука да резонира. С другата част на клавето започваме да удряме отдолу нагоре или отгоре надолу, докато усетим къде точно е най-чистият звук. Често се пада в този диапазон в средата. Ръцете е хубаво да бъдат отпуснати. Не е нужно да се стягат китките. Съвсем леко отпуснати и с леко движение се получава чистата нота. Съществуват различни видове клавета, направени от различни материали, различни видове дърво. Има и клавета, които нямат тази резонаторна камера, но в крайна сметка всички изпълняват една и съща функция. Когато говорим за да свирим в клаве, в афрокубинската музика и в повечето афроцентрична музика, клавето играе ключова роля. Не случайно на испански клаве означава код. Това, което свири клавето, помага на всички музиканти в групата да се ориентират в самия ритъм и всеки се води по клавето. Това е законът в афрокубинската музика. Съществуват най-общо два вида клаве, сон клаве и румба клаве. Съответно, едното се използва много по-често в сон монтуно, сон музиката в Куба, а другата е в по-фолклорният стил румба. Клавето се изпълнява последния начин. Има две еднакви по дължина размера, време, абсолютно еднакви, но винаги има една част, която има две ноти и другата част, която има три ноти. Затова често, когато говорим за клаве, се уточнява, свириме сон клаве 2-3 или 3-2, в зависимост кои ноти ще свирим първо. Първо трите или първо двете. Ще започнем с сон клаве. 3-2 сон клаве, което звучи така. Ще го свиря първо и след това ще обясня малко повече. Раз и два и три и четири. Така. Както чухте, първата част свиря три ноти, втората част свиря две ноти. Ако трябва да го преброим, то ще звучи така. Раз и два и три и четири, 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 раз и два и три. 4, раз и 2 и 3 и 4, раз и 2 и 3 и 4. Ако забелязвате, частта, която има 3 ноти, е синкопирана. Има една от нотите, се свири на слабо време. Раз и 2 и 3 и 4, раз и 2 и 3 и 4. Тоест имаме раз и 2 и слабото време и 3 и 4. На силно време, раз и два и три. Четири, пак двете ноти на частта с два удара на клавето е на силно време. По същия начин, вместо да свирим 3-2 клаве, можем да го обърнем и да свирим 2-3 клаве. То ще прозвучи по този начин. Раз и два и три и четири, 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 раз и два и три и четири. Реално, когато свирим 3-2 или 2-3, ако
е само клавето изолирано, няма други инструменти, в един момент започва се струва, че няма значение дали сме почнали от втората част или от третата част на клавето. Но когато клавето е съпътствано с музикална група, други музиканти, които свирят, бас, барабани и така нататък, от коя част на клавето ще започнем, зависи до голяма степен от аранжимента на самото произведение и също така цялостното усещане на грува, на ритъма ще би се променило. Затова е важно да се знае от коя част на клавето започваме. Дали две или дали три. В общи линии това е сон клавето. Румба клаве. Няма кой знае каква разлика. Единствената разлика е една малка осмина нотка, която обаче променя всичко. Румба клавето се използва, както се следва и от името му, в стила румба, много по-фолклорен стил в афрокубинската музика. Задълбочено ще говорим в следващите видеа, но румба клавето пак може да се свири 3-2 или 2-3. Аз ще свиря в началото 3-2, след това 2-3, за да направите разликата. И така. Раз и два и три и четири, раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири. Разликата е, че третия удар на клавето не пада на 4, а пада на 4 и, което води до едно леко изместване, едно леко придърпване в целия ритъм, което го прави малко по-раздвижен, малко по в най-възможно доброто звучене на определението крив. Ако искаме да свириме румба клаве 2-3, започваме от две часта, това ще прозвучи по този начин. Раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири, раз и два и три и четири и. За да направите разликата, за да чуете по-добре, реално ще свиря 3-2 сон клаве и 3-2 румба клаве, едно след друго, за да усетите малката разлика, която всъщност прави голямо, дава голямо отражение в цялостния грув. Раз и два и три и четири, раз и два и три и четири, раз и два и три и четири, раз и два и три и румба, раз и два и три и четири и раз и два и три и сон, раз и два и три и четири, раз и два и три и румба, раз и два и три и четири и раз и два и три и четири. В зависимост от произведението, от музиката, която се свири, по предварително зададен аранжимент се свири или 3-2 клаве, или 2-3 клаве. Но ролята му е ключова, пак повтарям, защото всички музиканти в дадената група се водят под това клаве. Ако, примерно, баса свири в 3-2 клаве, не е възможно барабаните да свирят в 2-3 клаве. Тогава започват ритмически фигурите да се блъскат и музиката не звучи така, както би трябвало да звучи. Освен румба и сон клаве, клаве може да се свири и в различни стилове, а като инструмент може да се ползва и не само свирейки тези два ритъма, да кажем. Например, ако искаме да свирим боса нова с клаве, клавето в боса нова ще звучи по този начин. Ако пък искаме да кажем да свирим не точно клаве, но да използваме инструмента клаве, в най-различни стилове или жанрове, то може да се свират само силно време, само слабо време, може да се свират 16-тини. Вариантите са безгранични. Например, ако да кажем имаме барабани, които свират тум-тум-па, тум-па-тупа-па, тум-тум-па, тум-па-тупа-па и клавето, не искаме да вкарваме сон или румба, но може да свирим това нещо.
Тум-тум-па, тум-па-тупа-па, тум-тум-па, тум-та-тупа-па, тум-тум-па, тум-та-тупа-па. По този начин държим само слабо време и клавето в случая играе ролята на метроном. Ако искаме да вкараме малко по-африканско звучене, тогава можем да свириме две шестнайсетини. Тум-тум-па, тум-па-тупа-па, тум-тум-па, тум-па-тупа-па, тум-па, тум-па-тупа-па, тум-тум-па, тум-па-тупа-па. Също така, клавето може да се свири и в 6-8, защото сон и румбата са прави ритми. В 6-8 клавето би прозвучало по този начин. Може да се говори още много време за клавето, за неговите приложения в различните музикални стилове, но за днес мисля, че това е достатъчно. Ще се радвам да се видим отново. Аз съм Жорката. До скоро!